Здравейте! Искам да ви обясня за ползите от новата формула на алинея номер 1 дермо. Те са три. Първата е, че се повлиява размера на масните клетки. Опитал съм се тук да изобразя това действие, че когато една масна клетка е по-голяма, съответно тя премества тези така наречени фиброзни сети и оттам всъщност кожата става наравна и на дупчици. И затова всъщност, когато се повлиява размера на масните клетки и те стават по-малки, тези сети всъщност стават пак успоредни, стават перпендикулярни на кожата и по този начин всъщност няма придърпването на кожата. Значи първата полза е да бъде по-гладка кожата вследствие на намаляване на размера на масните клетки. Втората полза, която има новата формула, е свързана с подобряване еластичността и съответно удължаването на така наречените фиброзни сети. Фиброзните сети накратко са тези, които се свържат между фасцията и кожата и когато те всъщност са придърпани, съответно по една или друга причина от масни клетки или съответно от фиброзата са удебелени, те също правят тези придърпани на кожата дупчиците. Съответно в новата формула сме направили така, че една от съставките Gotu Kola да може да направи по-издължени и по-еластични тези фиброзни сети и оттам всъщност кожата да бъде гладка. Третата полза, която сме добавили да има в новата формула е така наречения анти-ейджинг ефект. Какво означава това? Че Gotu Kola има такъв усилващ синтеза на колаген и еластин действие. По този начин всъщност кожата си подобрява своята еластичност и съответно и кожата има по-добра стегнатост. Особено важно е това за тези типове целулит, при които имаме и отпусната кожа. Затова всъщност ние сме се целяли да има и по-добро стягане на кожата.